Здравейте! Ден 3 от изграждането на нова електрическа инсталация в панелен апартамент. Днес продължаваме и се надяваме да приключим. Какво ще правим? Първо, както вече разбрахте, шумните дейности сутрин. Остава да изкараме един нов контакт за евентуалния сушилня в тази ниша тук. Друго, да направим едно каналче за контакта за хладилника там долу, както да подведем кабела за фурата и аспиратора. Също така, след това ще продължим с подвързването на разклонителните кутии, електрическото табло и трябва да се снабдим с оптичен кабел, за да направим входа от стълбището, от коридора на сградата до нашето суботоково табло, за да може, когато се избере оператор, да не се правят нови дупки, стърчащи кабели извън покритието на стената. По принцип залагам една гофрирана тръба, която е от тук, минава през стената и чака навън. Обаче тук, конкретно на тази стена, нямаме много аванс за скриване на цяла гофрирана тръба и ще се постараем всичко да стане максимално прибрано. И горе-долу е това. Надявам се днес да приключа колкото се може по-рано. Ще ви спестя кадрите от къртенето, дигането на шумтевица и ще се видим след малко. Сега нещо интересно, да видим как се свързва една разклонителна кутия за осветление. Така, от едната страна сме си вкарали ключовете, ключът и захранванията. Това е тази страна. Какво е особеното тук? На ключа сме добавили още едно жило, защото ще бъде троен ключ. Реално това ми е фазата, която отива към ключа. Това ми е едното захранване. И това ми е другото захранване, което отива към лампата, която ще е за терасата. Тези три жила се свързват заедно. Така, следващото, което правя аз, е да си свържа нулите на захранванията и осветлението, както и земните им жила. И това вече е готово. И в момента ни остава изхода на ключа и три лампи. Като особеното тук е, че тази ще използваме за един излъз жълто, за другия кафяво. Много е важно, когато дойде време за монтаж, да не забравим тази подробност. И с това нашата разклонителна кутия за осветление е готова. Ключът е троен, заради това е допълнителното ни жило. И натъпкваме тези връзки. Слагаме капака, надписваме и продължаваме. Почти един час по-късно всички монтирани разклонителни кутии, общо 18 на брой, са свързани, надписани и може да направим една кафе пауза и да захванем таблото, да видим там какво ще се случи. Така, сега да започнем с таблото. По принцип, първо трябва да му монтираме шината, която държи нулевата и земната клемореди. След това би било хубаво някой да ни подреди кабелчетата, да направи разделки с достатъчна дължина. Важно е да не загубим надписите. И да започнем да свързваме предпазителите. Първо трябва да се справим с това нещо,
Избрал съм този начин за влизане на захранващия кабел, за да избегна допълнителни удължавания на всеки проводник и същевременно да не пречим евентуално тук, ако се сменя входната врата. И сега да видим какво ще направим с тази щуротия. Така, вече сме си подвели захранващия кабел и сме го свързали към автоматичен предпазител, който ще бъде основен за апартамента. Всеки автоматичен предпазител има своя стойност. Какво показва тази стойност? Това е токът, който ще премине през проводника без проблем. Всеки предпазител има крива на изключване, която при малко по-продължително претоварване предпазителят изключва. Какво се случва, ако изберем предпазител с голяма стойност и свържем към него тънък проводник? Ами ще се запалим. Това е една от основните функции на автоматичния предпазител, освен че предпазва и от къси съединения. И нека продължим с подредбата и направа на разделка на всички тези кабели. Така, кабелите са подведени, направени разделки, внимателно прехвърлени надписите. Ще стане много забавно, ако се загуби някой. И започваме да подвеждаме всичко вътре, като планът е изходът на предпазителите да е от горната страна, тъй като вече сме включили захранващия кабел на главния предпазител от горната страна. Това се прави по принцип, няма значение. Самите предпазители нямат посока вход и изход. Има значение за захранващия гребен, който ще сложим след това. След като сме сложили захранващия кабел от горната страна на главния предпазител, от долната ще бъде захранващия гребен на останалите предпазители. Следователно, изходът на предпазителите ще бъде отгоре и всички фазови проводници ще ги оставим отгоре, а нулите и земните ще подведем зад диншината и ще ги свалим долу. Защо сме използвали трипроводен кабел, при положение, че нямаме трипроводен вход? Чисто улеснение и евентуално залагане на опция за използване на дефектна токова защита, която няма да обсъждаме този път, тъй като нямаме за монтаж тук. Няма нищо особено при подредбата на нулевите и земните проводници. Това са самите клеми. По принцип са номерирани, защото е хубаво да се знае кой номер кабел на кой предпазител подред отговаря. Но в конкретния случай няма много значение, така че продължаваме. Една идея напредваме. Време всичките си да си намерят мястото, всичките зелени също. Така, почти сме готови. Остана да наредим самите предпазители и да свържем изходящите проводници към тях. Те са готови, като между синьото и жълтото, нулата и земята, ще направим с подходящ проводник един мост, една връзка, за да може да използваме пълноценно третото жило. Така, продължаваме. Вече имаме наредени предпазители, горе-долу и някаква подредба. Не е лошо така да се пишат, за да виждаме горе-долу какво правим. И сега ще
ти ги свържем. Вече имаме и фазовите проводници. Остана да сложим захранващия гребен и сме готови с таблото. Оставили сме 2 резерви, защото в някакъв момент ще има бойлер. Очакваме да кажат къде и евентуално още нещо. Тук са ни иероглифите. Кой предпазител какво е, за да може да ги донесем след това на капака на таблото. И горе-долу е това. Трябва да докараме един оптичен кабел от коридора, за да може да се включи някой оператор тук. И общо взето сме готови с повечето неща. Ето така изглежда захранващия гребен. Той се реже по размер, според това колко предпазителя имаме. И това са капачки. Така, гребена е монтиран. Имаме мост между нулата и заземяването. Даже вече и сме оставили един удължител по време на строителството да имат майсторите ток. Пускаме оптичния кабел и събираме цирка. И горе-долу така изглежда всичко подредено, свързано. И изрязали сме вече всички опашки. Остава да почистим. И за този апартамент толкова. И с това приключваме поредицата за новата електроинсталация в панелния апартамент. Дано съм бил полезен, дано съм ви помогнал с нещо. Тук остава в някакъв момент да се монтират конзолните кутии за всички ключови контакти и самия монтаж на тях, както и на осветителните тела. Това по-скоро ще бъде в някъде напред във времето. Благодаря за гледането и до скоро!